Здравейте! Идеята на днешното видео е да ви покажем как изглежда една добре оборудвана стая за формулиране и забъркване на мастила, да ви покажем всички етапи от процеса, да ви запознаем с някои от продуктите, които участват в този процес и да си поговорим малко принципно защо смятаме, че инвестицията в една такава система е изключително полезна и важна за всяка печатница, която печата опаковки, етикети и цялостно работи с пот и пантон цветове. Инвестицията в една такава система или цялостен процес е нещо, което изисква доста, може би, мислене или организация от страна на различните печатници, но ползата, която се получава доста често и това, което виждаме при нашите клиенти, които вече са предприели тази стъпка, е много голяма и се формира в няколко основни области. Първата полза, естествено, е постигането на много по-точни, предвидими и контролируеми на печат цветове, които са съобразени с различните материали, на които печатате. Тоест, ние вече не работим с една пантонска скала, която е печатана на офсет на някаква конкретна медия и се опитваме по време на печат някакси да я оцелим все едно. Ами правим реални цветове, които са съобразени с метода на печат, с технологията, с преноса, с който се печата всяка конкретна поръчка и формулираме цветове, които да излизат точно при тези условия. Това подобрява първо качеството, второ намалява значително времето за подготовка на самата машина, т.е. вие започвате да спестявате от всяка поръчка и третото, повторяемостта на цветовете във времето при ретиражи, повторни поръчки просто става много по-високо. Това е една огромна група от ползи и спестявания, както процесни, така и финансови. А втората група е възможността, имайки такава система, да намалите значително количествата мастила, които имате на склад. Защото модерните софтуери, като X-Rite Altura, който ние предлагаме, е част от тази система, ви позволява да използвате съществуващи мастила, които вече имате, сте ползвали за някоя поръчка, да ги използвате като база, за да постигнете друг нов цвят. Тоест, това ви позволява мастилата, които имате на склад, да бъдат в постоянен оборот, да не се залежават, да не трупате количества, което естествено подобрява и вашия финансов резултат, по-малко затворени пари на склад, по-малко изхвърлени мастила заради изтекъл срок на годност и така нататък. Процесът накратко, общо взето е от няколко стъпки, като първата стъпка започва общо взето тук и завършва тук. Така че процесът ще минем, ще обиколим и ще се върнем. Започва тук с софтуера на X-Rite Altura, който практически е, така бих казал, ядрото на цялата концепция. Това е софтуера за формулиране. Тоест, това е софтуера, на който задаваме какъв цвят искаме да получим, с какви мастила базови ще го получим, на какъв материал ще печатаме и той генерира различни формули, които са доста по-детални, доста по-точно тези, които идват на пантонската скала, защото те имат той мапва цялостната спектрална крива на този цвят и ни генерира различни формули, които ние можем да избираме от тях, като те могат да се приоритизират на база брой компоненти, на база цена, т.е. коя формула е най-евтина за нас и софтуера също така, освен генерацията на формулата, ни дава и някакво математическо приближение. Според него, ние използвайки тази формула на този материал при тези печатни условия, колко близо ще сме до дигиталния стандарт. Когато имаме готова формула, идваме на процеса, естествено продължава. В това
тази формула да се тества в крайна сметка колко е точна и дали има нужда от корекции. Единият начин естествено е това да се случи на печатната машина, което е процес, който е скъп, изисква време, нали, машината трябва да се измие и да се подготви, поради което нали, съществуват решения като тези на IGT. Това е IGT-F1, практически е малка пробопечатна машина за флексо, и IGT, тази специално е CG1, това е пробопечатна машина за офсетов печат с възможност да нанася покритие след печата, например лак, с идеята да може да се измерва цвета преди и след нанасянето на лак и да се прави нали, корекции, съответно така да се контролира. Машинките, тяхната цел е да имат максимално точно начин на работа и цветопредаване и като цяло начин на полагане на мастилото до печатната машина, така че тестовете да се правят в лабораторията, да бъдат релевантни спрямо печатните условия, но да не се взима печатно време и ресурс от печатната машина, защото той е скъп. Както виждате, ако вземем флексомашината, тя си има си клише, има си анилокси. Тези анилокси са с различни преноси, които съответстват на преносите на печатната машина. Тук се поставя ракел и цялостно репликира начина на работа по време на печат. При офсетовата машина е абсолютно същото. Имаме гумените платна, това е вал с различни преноси от 0 до 100 през 10%. Това е вал, който е практически анилоксов за нанасянето на покритието и така нататък. Тук се контролира натиска. Като цяло целта на двете машинки е да симулират технологията на печат, както казах, и да можем много бързо да тестваме мастилата, които сме формулирани, че сме ги направили правилно, ако трябва да направим някаква корекция, така че отивайки на печатната машина, те да бъдат точни и самата подготовка на печатната машина да бъде много кратка, т.е. да не се губи време в постигане на цвят, защото това отнема време, отнема материал, отнема мастило и практически се губят пари. Когато направим пробния печат, практически се връщаме обратно в тази част и вече използваме същия софтуер Altura, който имаме, но заедно с спектрфотометър. В случая тук разполагаме с последното поколение на X-Rite, това е X-Rite Exact 2, който използваме да измерим това, което ние сме формулирали и отпечатали. Софтуера сам го разпознава и предлага, ако има нужда, да се направят корекции, за да се постигне още по-точен цвят. Сега, чисто от практиката, понеже имаме доста клиенти с подобни софтуери, повечето клиенти постигат делта около 0,5 и по-малко с една, максимум две итерации на корекции. Това показва, че първо софтуера се справя доста добре и второ, че времето за формулиране на един цвят е доста кратко и вече постигайки един много тесен толеранс, на печатната машина пък нещата се случват много бързо и много лесно. Та когато имаме пробен отпечатък, се връщаме тук, измерваме го с спектрофотометъра, софтуера ни предлага корекция, ако преценим, че има нужда да правим. Съответно този процес се повтаря още един път. Както казах, практиката показва, че един път, максимум два пъти е повече от достатъчно. И в крайна сметка формулата на този цвят е готова. Когато имаме формула готова, която сме харесали, вече е време ние да забъркаме този цвят, така че той да бъде готов да ходи на печатната машина. Забъркването може да стане по най-просто казано два начина. Едното е използвайки автоматичен диспенсър, като диспенсерите на GSE.
които ние също предлагаме. За съжаление, тук не мога да покажа такъв. В някакво бъдещо видео ще направим, нали, така че да видите и това как работи. Това е единия вариант. Софтуера на X-Rite Altura има директна интеграция с GSC и с техните диспенсери, т.е. тук си има едно бутонче, което когато е готова формулата, се кликва и направо тя отива на диспенсера, без да трябва никой оператор да се занимава с нищо. Единственото, което се прави на софтуера на диспенсера, избира се тази поръчка и тя си знае формулата, казва се какво количество грамове, килограми и диспенсера си я пуска сам и си прави мастилото. Това е единия вариант. Вторият вариант е, използвайки или изцяло ръчно, използвайки една обикновена високоточна везна, или използвайки ето това решение, това също е на GSC. Реално той използва софтуера на GSC за управление на цветовете, така че всички готови формули да се запазват там. Единственото е, че самото смесване се прави на везната, не го прави автоматичен диспенсър. В момента, в който сме направили забъркването, в крайна сметка мастилото е готово да отиде на печат. Чисто принципно софтуера позволява да се правят и корекции на мастило на печат. Тоест, ако по някаква причина има проблем на печат, което така в моята практика почти не се е случило, но може да има такъв казус, софтуера позволява да направим корекция на мастилото, без то да се връща цялото тук, ами практически да ни каже какво трябва да се коригира, нали, на самата печатна машина. Това са вече от практиката такива детайли и възможности, нали, за подобряване на процеса или за решение на някакви казуси, но цялостно така изглежда един напълно оборудван процес за формулиране и забъркване на мастила.